Ами, здравейте. Ще се опитам да съм бързичка. Нещо, което... Аз използвам GitHub и предполагам почти всички от тук използват GitHub. И има нещо, което съвсем скоро научих за GitHub. И това е, че има GitHub Applications. Надявам се, поне някой още от тук да не е знал преди това за това, че съществуват GitHub Applications. Те се инсталират и този апликейшн, за който аз ще говоря, е Precaution. Ще се опитам да го инсталирам и да си направя едно малко демо. Чрез него ние можем да... Когато мърджваме някой бранч към мастер бранча, ние реално можем да си проверим дали има някакви грешки, които то може да засече. И ако си направим един нов ново репозитори, трябва да е public, ако искаме да можем да използваме всички функционалности без да сме... Извинявам се. Добавям един файл, който е просто txt файл, за да мога да комитна. Това в момента е в мастер бранча и си правя един нов бранч. В новия бранч аз мога да поставям още файлове, да речем някой друг, който също работи по същия проект и който също добавя някакъв негов код. Той може да си добави файловете, да работи по вече файлове, които съществуват, след което той комитва. И в момента добавям два файла, един, който е vulnerable и един, който е safe. При commit това беше в new branch. В master branch все още не съществуват тези файлове. Създавам pull request. Първо настройвам самия application да може да работи с моят проект. Трябва да в settings. Трябва да отворя Precaution, да задам да работи с репозиторито, което току-що създадах. И вече то проверява всички всички pull request-ове. Създавам си по request. Няма да пиша. В момента е фейл файла и ми дава грешки, които реално ми помагат да открия кодове.
Помагат ми да видя какво в кода, който е бил пушнат от някой си, не е работило. И малко се притеснявах, извинявам се много за това и за това, че така се получи. Благодаря. И се надявам някой да е научил нещо.